Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ви предстоят 3 паркура. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра и такива гейм модове, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Без да се прецакваме! Тоест не се убиваме, така ли? Абе, може от време на време! А, Турбо, как тичаш, бе? Абе, защо съм назад? Не! Изчакайте ме! Ах, вие гадини! Айде! Така, монстъра ще се кача през тебе. А защо нямаме никакви оръжия? Ми... Слава богу, че нямаме никакви оръжия. Така, изключил съм ги. Да започнаха да изпадат. Браво, монстъре, държи бе. Добре. О, не! Знаеш какво, трябва да спра да използвам спойлера май в тази игра. Всички изпаднаха, браво бе. Само аз не съм! Йес! Давай! Смело напред! Рип! Мо, как се пръща? Как се Готика! Чакай, моля те, не падай! Така... О! Я се качих отгоре! Така... Идвам на тук... Стой! Не! Качвам се върху това. Той се отказва от живота. Не! Човек! Ти лут ли си? Ти лут ли си? Махи се, Турбо! Не, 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 не! Гадна маймуна! Не! На моя кран падна, бе! Човек! Кой падна, бе? Кой падна? Турбо! Проклеме! Така, тук съм. Моля ти се, не падай! Така, стигаме, сериозно ли? Ох! Ей, това тук, миналия път паднах. Добре, скачам. Тук съм. Ех, най-накрая. Не мога да повярвам така. Мисля, че вече натам е лесно. Нека видим. Опаля. Давай, монстре! Тичай! Спревариш ли ме, ще те убия, нали знаеш? Добре, добре, давай, давай, шефе, давай. Ама по-бързо! Няма да те чакам! Айде, айде, добре. Така. Чакай! Оп, скачам на тук! Слушайте се, момчета, аз се качвам по аварийната стълба. Вие го мислете. Къде има аварийна стълба? Еми, ако си инвалид като мене, аз качваш те така. И осъзнаваш, че някой отрязва. Монстре, виж, мога да се катери по-бързо твоя! А, това е, защото забавих. Защото спрях да поръзвам момент и после му питам. Ей, може да видиш долу вдясно от тебе. Тук трябва бавно. Давай. Чакай, чакай, само вие бъде. Вярно, че всъщност може да скипнеш целия. Шадоле, отдясно от тебе, Шадоле. Какво? А, what? Не, това не е честно. Това не е честно. Така. Той е много гадно. Трябва да бъда внимателен. Забързай се. Чакай бе, няма да бързам. Не, не ме стреляй! Не. Стой! Стреля. Почти съм горе! Оп. Аз само притеснявам. Васе, дай му газ. Дам газ, дам, дам, дам. Беги, беги назад, беги назад, беги назад! Накъде? Монстре! Бях почти горе! Май са те простреляли няколко пъти в сърцето, докато си бил на пет. Така, ето сега ще дойде. Много, но докато съм бил на 5, щях да съм умрял 100 пъти до сега. Браво, монстре. О, не, не ми кажа. О, я вижте какво пристигна! Автобуса! Чакай! Ела айде през спирката! Ми... Така, добре, вътре съм. Айде, вратата ми е патна. Да се погледни отзад. Не! Не! Кога я сложи дори? Защо вали? Има и мъгла! Ужас! Така... Това... Трябва да бъде по-трудно от предното. Тук си нагоре. Не, моля те, моля те, моля те, герой! Чакай! Сега внимателно имаме унисо тук. Чакай! Това е най-трудно. Да! Монстър излетя!
Аз съм жив! Горе съм! Така. А, сериозно ли се спънах? Монстре! О, Шадоле! Ох, как му се сгънаха краката! Не, чакай! Задържах се! Йес! Добре, не! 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 Така! Горе съм! Йес! Сега, не трябва да бъркам! Горе, бе! Хайде! Така, продължаваме! Бавно! Лека по лека! Мале! Това е отвратително, бе, хора! Ох! Колко нагоре има още? Доста, аз бях почти горе. Аз ще стигна горе. Така. Искам да видя Шадова как пада. Няма да падна. От тук ако падна, не знам какво ще се случи. Аз много бавно се катерам. Има още една... Не! Не! Моля ти се, не ме удри. Горе съм. Сега ще... Така. Ти умираш. О, не. Скачам на тук. Хайде. Сега трябва да преценя тази перка кога ще мине. Тръгвам. Йес! Йес! Минах я. Как оцеля? Айде сега на тук. Мале! Как се хвърлих? Жив съм. Хора! Вижте ме колко съм далеч от вас. Я да ви ме монстра как ще падне. Ей, мина го. Шадо ли идвам за тебе? Няма. Оп. Хайде насам. Тук трябваше да мина отгоре. Ей, готио, здравей! Абе, тук как се очаква да се мине отгоре? Снимай, ще умреш? Предвиждам го, брат, аз съм врачка. Я да видим как ще го изстрелям. Готик, твой ред е! Турбо, давай ти си! Не! Айде, Турбо и монстра, всички заминахте, бе! Тъй като нямаше как да се кача върху контейнера, преминахме към следващото предизвикателство. Три, бум! Газ! Газ! Ай! Жега! Кой ще стигне първи до... стълбата! Аз! Не! Кой? Не! Разкарайте се тук, дебеланци! Аз съм! Йес! Няма думи! Що? Не дей! Аре, тичайте! Газ! Ох! Турбо обърка! Турбо обърка! Йес! Що объркваш, бе? Иде бърка така, бе! Хайде! Тичай, геройче! Ето там е следващия чекпоинт. Мале! Трябва да си дам зор. Нататък. Опала! Паднах! Много брутално! Ставай! Ей, чойтър! Ей, чойтър! Не! Кас! Скача! Не! Паднах! Ей, тук се спънах аз! Стига, бе! Пак се спънах! Стига! Защо герой ми не ще разкочи? Аре, бе, само аз ти паднах първия път тук! Не мога да повярвам! Газ! Йес, готика падна! Браво, готио! Идвам насам. Човек, аз обвинявам Стинвей. Втори съм. Сам това ще кажа. Стин, скочи там, скочи! Казах ти да скочиш и аз паднах тъй. Давай. Опала. Добре. От тук трябва да скочим на чекпоинта. Хайде! Опаля! Долу! Взех го! Слизаме и гасна там. Сега ще влезем в сградите май. Давай, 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 геройче! Мръсна газ! Опаля! По стълбичките. Къде е следващия чекпоинт? Отгоре на сградата. Mm.
Турбо дръпна много сериозно обаче. Гадина! Опала! Ей, монстър, спани се някъде, бе! Падай! Ето го! Дари да не извадва някой пистолет и да го думна! Оп! Хайде, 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 тичай, тичай, тичай! Къде е този? Да се бъгвай оръжията. О, готика, последен. Няма да бъгвам нищо, ово. Няма да се качваш. Така. Ей, от тук имаме стълба. Не може да се кача от тук? Не. Ех, кофти. Взех чекпойта! Яс, аз го бъгнах! Давай, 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 бързо, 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 герой! Ставай, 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 ставай! Монстре, за теб съм! А се внимавай, че пусна гранати. Абе! Гадина! Ей, къде ги е наредил? О, какво секси дупе имам само. Чакай. Скачам като нинджа! Не бе, защо трябваше да скоча? Не! Айде, айде, слизай, слизай по стълбата, давай! Опала! Колко още имаме? Охо! Това е доста дълго! Сега какво е по стълбата ли? Да. А, така, монстре, чуди се, чуди се! Аз те настигам! Давай, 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 давай! Монстре! Я се спъни някъде, моля ти се. Махни тоя снайпер, бе. Ей, гадина. Ще се опитам да мина от някъде по-пряко. Ето така, добре. Май ми се получи или не ми се, не знам. Къс, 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 къс. Плътно зад теб съм. Дишам ти във врата. Гад малка. Качвай се, качвай се, качвай се. Не бе, защо герой ми не иска да се качи? Трубо май фелна. Така, това е като бягство от затвора, човек. Монстъре. Вие въобще падате ли някъде или просто търчите напред? Без... Търчим си напред. То в момента сме на земята, така или иначе. Хайде сега нагоре. Ей, тук ще те настигна! Героят ти е дебел! Хайде. Ставай натам! Не бе! Така. Тук е добре така. С това скачане. Yes! Тук за всеки случай, понеже наистина не искам да се да ме изпреварваш и внимавам. А! Спокойно, аз паднах! Така, тук вади сега оръжието. И... газ, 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 газ. Така, направих го на спринт. Турбо се самоби. Страхотно. Само така, турбо. Мале, щях да падна. Аз не го ползвам. Къде трябва да отидем? Аха. Браво, турбо. Падай. Само така. Оп. Направих го. Йес. Ха-ха-ха. Турбо изостава! Има още такива обаче. Това е лошо. Чайте. Ще го минем по по-сигурния начин. Ето така. Мале! Как паднах! Оцелях обаче. Монстърът дръпна. Турбо е зад мен. Стой си там, Турбо! Не те искаме напред. Така... НЕ! Паднах! НЕ! Защо героя ми? What? Къде слязох? Така... НЕ! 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 Моля ти се! Добре! Направих го най-накрая! Ох! Изостанах сериозно! Още една такава простотия... Хоп! Добре! Сейв съм!
Турбо! Здрасти! Виждам те! Здрасти! И какво като ме виждаш? Хайде насам! О, пак ли такава глупост? Добре, направих я. На мен ми се зависи, я тука не знам за вас. Айде, едно от последните предполагам. Какво залагаш капани? Ей, кът! Е, спокойно гръмна го, за да не стигнеш да не те убие. Аха, така ще кажеш. Аре, бе. Аз не лъжа, бе. Ти не лъжеш. Аха. Аре, бе. Ако ти не лъжеш, светът ще да бъде едно по-добро място. Мале, защо се претъркули така, бе? Моля ти се. Не падай! Yes, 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 направих го. Това може би беше едно от най-трудните. Още 20 чекпоинта някъде. По-малко са от 20, но пак са доста. Така. Ето че най-накрая сме на малко по-лесно място. Ето насам сега. Финишът е някъде близо, предполагам. Съвсем скоро ще го видим и него. Ууу, как се хвърлих. Колко време е мапа? Е, 60 чекпоинт имаш. 14 минути, грубо. Опа, давай. Мале, трябва да отслабна с героя, много е дебел. Не може така, не го е срам. Скачай. Ууу, тука нещо много сериозно бучи. Сега сме нагоре. Котика се самоуби. Монстър ли все още води? А да видим, да. Монстър води, да. Той ще го спечели. Гад такава. Винаги съм гад, а ти не си. Ужас. Ми да. Аз съм ангелче. На един снайпер разстояние пред мен. Давай, Турбо! Удри! Не дей. Не! Ох! Ти не си от тия хора, нали? Добре, че това беше отдолу. Точно от тези хора. Предстои да разберем. Скрита лимонка! Давай! Тегли му куршума! Не ми тегли нищо. тук ще скачам. Няма кой да си запостълбите. Бързата процедура. А, то се съм уби, брал монстър, така те искам. Бяхме много малко живот. Оба, Калито, не забрави да скочи от него. Не, Турбо, не ме гърми. Стой, не дей. Не си лошо, моля те. Не мога да видя къде си, иначе ще те думна. Ааа, не! Чакай. Ааа, завърши. Ех. Не, Турбо. Метеше някакви експлозиви по мене, няма как. Айде! Тук трябва да преплувам. Опаля! Тък му да се изкъпя, че се препотихо толкова катерене. Айде! Като нов съм! Колко ще ми остават? Накрая съм! Финишът е и тук горе, предполагам. А, не. Ей, там отсреща. Сериозно ли трябва да се катеря насам? Опаля. Взех го. И се махам от тук. Уху! Добре, хора, чакам ви пред финиша. Гледай го къде дойде точно! Човек, сериозно ли точно там? Така, ами време е да завърша. Айде, чао, чао! Хора, до тук ще приключвам с днешния епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!